е на първи сервис. Изпълнявате 3 сервиса от дисковето в диагонала. Само първи сервис. Ако топката тупне в полето за диагонал, печелите 4 точки. Ако падне в правилното поле, но не е в диагонала, е в правилното, печелите 2 точки. Бонус точката са абсолютно същи. И правите 3 сервиса в това поле, трябва да направите 3 сервиса в това поле. После трябва 3 сервиса по правата, 3 сервиса по диагонала. Трябва да са един след друг и за полето, което целите, ако стъпне топката там, печелите 4 точки. Ако е в съседното поле, печелите 2 точки. Ако не е в полето, точно.